Няма да те чукам, не съм гей, брат. Не и тази вечер няма да ми се правиш на печер. Знам откъде идваш, знам, че порното ми сидваш. Благодаря ти, оня ден е бах една жена в ГЗИ. Намерих нищета, Фейдър, ти си от някаква извратена приказка. Връщай се в нея, поливам те долу, израства орхидея. На какво се дължи? MC Пинги е тука, като муха ще кръжи. Майка му дела, дека са шиваните жени. Той се промени. Айде, добре. Здрасти. Има ли? Здрасти. Две, това е будилника, Копале, не съм лягал. Надрогирал съм се здраво. Копале, знаеш, че се кефа на Садо Мазо. Сега ще те натаскам и ще стане Копале мазал. Тези нощи, Копале са горещи. Пинги, подготвя съм къмшики свещи. Рато, той разправя, че е МС. Обаче разбра, че в интернет може да е бе мъже без пари. Ей, йоу! Окей, ти си мишената, целят те от 1000 крачки. Копре, ти си софт, стреляш по капачки. Много ми хареса. И двамата са ужасни. Много гадни. Първо се обръщаме, ще се обърнем първо към